Healthy Morning продължава. Здравейте отново. Следващият ни гост е наш приятел, известният български обичен актьор Кирил Ефремов. Здравей, Киро. Здрасти, здравейте. Здравей. Как си? Еми, благодаря, добре. Малко ми е рано, но след като ми се обади вчера, нямаше как да ти откажа. Все пак се познавам от много време. Е много приятно местенство тук. Успех ви пожелавам на телевизия. На вашата здравна телевизия. Виждам, че сте амбициозни. Така. Добър екип. Единствената здравна телевизия в България. Да, особено гримьорката. Така е. Да. Има нужда от такова начинание. Има нужда да си говорим за здраве, не е ли така? В ситуацията, в която живеем. Така е. Как си след прекарания коронавирус? Ами, и как го прекараш? Разкажеш, това ще е интересно за хората. Ами аз скоро го прекарах. Всъщност на 6 декември се заразих. Така към 5 часа сутринта усетих някакво изтиване. Стана ми много студено. Изпаднах в някакъв лек шок такъв. Явно съм дигнал температура. Не знам, това беше в просъница. И на сутринта дори отидох и на работа. Имах някакво леко неразположение на мускулите само. Но реших да си направя тест и след обяд си направих тест и той беше положителен. Почнах да пия нормалните лекарства, Авирон и кое беше друго, Коластра. Само това съм пил продължение там на 10 дни. И това беше. Чувах се всеки ден с лекаря, с моя личен лекар. Общо взето 3-4 дни ни беше така неразположението на мускулите. Температура? Не вдигнах въобще температура. На петия ден си загубих обонянието и на осмия ден ми се върна. Този симптом, аз щях да попитам, понеже повечето хора казват, че губят вкус и обоняние. Да, значи загубих, и при теб е било. Загубих го, но така не на 100%, но бе, почти нямах. Не усещах нищо, парфюми, такива неща, храна не я усещах. Но на третия ден много бързо ми се върна, понеже съм говорил с други хора, които са го прекарали. Те примерно една-две седмици. Моята съпруга също се зарази, т.е. се разболя буквално след 1-2 дни и тя го изкара по същия начин леко. Интересното, ако това е, предполагам, че ще бъде важно за зрителите, е, че аз нямах температура, но пък имах крайниците ми беше студено долу на краката и ходих с такива по-дебели чорапи. И това е също един симптом, защото като си мерих температурата, тя ми беше 34. И 7, 34. И стиваш. Към замръзване. Да, отивах към замръзване. Лекарят ни каза, че това също е симптом някакъв, който... И после, след 6-7 дни, ми се нормализира температурата. Това беше с най-неприятното всъщност мускулната болка, мускулното неразположение и обонянието. Да, значи при всеки организъм е различно. Може да имаш много силни болки, може да имаш просто неприятни болки, като мускулна треска. Кожата, като е пипаше, особено вечерно време, все едно е прозрачна и те боли от най-лекия допир. Това беше така, което така го изкарах леко, слава Богу, и пожелавам на всички, които ако се срещат с този вирус, така да го изкарат като мен. Но проблема е и друг вече. Насаждаш психологически, че едва ли не всеки ден чакаш да се влушиш и да, нали, да стане по-неприятното. Това е, ако ти не си силен психически, можеш да се влушиш и от това нещо. Да. От притеснението. От притеснението, от това, че ето по... Защото сега, ако трябва да бъдат честен, но аз не съм представителната извадка, ако за тази глупост, която аз изкарах, затвориха целия свят, е, нали, смешно. Но това не е така, защото се вижда и има статистика и данни, че реално погледнато вирус не само съществува и е доста
опасен за някои хора. За съжаление, някои хора го карат доста тежко. Да. Ти имаш и така възрастни колеги в театъра, като казваш, че си отишъл на работа. В смисъл, те притесниха ли се? Не, много интересно. Беше, ние тогава репетирахме и новата ни пиеса, която сега излезна скоро. Си разкажем и за нея. Беше премиерата, да. И там играеме играеме с двама мои колеги, Силвия Лучева и Рада Кайрякова. Значи, първо Рада Кайрякова, която е една млада момиче на 25-6 години. Не, че ние сме възрастни, но така малко по-малко от нас, едни 20 години малко. Така че Радето се разболя първа и не ни зарази. Когато аз вече мислих, нали, аз си мислех, че имам някаква мускулна треска и отидох на работа, репетирахме преди това 3-4 дни, репетирах с Силвия нон-стоп и тя не се зарази въобще. Естествено, без маски протича процеса. Не, с маски абсолютно. В смисъл, с шлемове репетирахме, защото с маска е много трудно да говориш, да дишаш. С такива пластмасови шлемове си слагахме през целия период на репетициите. Но само на репетициите, защото само на представление няма как. Да, на представление няма как. И тя не се зарази. Ето нашия син, който е на 17 години, също не се зарази, пък е през цялото време в къщи. А като цяло много хора от театъра ли се разболяха? Много твои колеги? Включително и по-възрастните? Не. В нашия театър не се разболяха много колеги. Може би 5-6 колеги да са се разболяли. Поне аз до толкова, колкото знам. И така, то това не пита дали си артист или шофьор или той идва, не знам, всичко е според мен до имунна система и различно, организма го приема различно просто. Това съм забелязал, защото има еднакви такива симптоми, но пък толкова нестандартни, да, индивидуално. Нали, виждаш го човек, изведнъж в болница отива, влиза, бори се едва ли не за живота, излиза и вика, ужас, край, това е най-голямият, който преживях. И да, идва някой, който е даже на крак. Примерно, моят брат на крак го изкара, отиде да си направи снимка на там бели дробове и такива неща и се видя, че дори има антитела. Кажи за театъра, какво се случва? Как приемаш новата обстановка? Как играете, въобще как се случват нещата? Как гледаш на това? Която вече не е толкова нова. Не, напротив, нова е. Ами, започнаха по-малко да се случват нещата. Хората явно преболедуваха и вече не ги е толкова страх. И тези 30%, които имаме, отпуснати от Министерството на здравеопазването, мога да кажа, че почнаха вече да влизат хората в театъра. Естествено, на хубавите постановки. Сега изкарах последната ми пиеса в сатиричния театър. Казва се... Как се казваше? Искам вашия мъж, се казва. Една комедия руска, не само комедия, вътре има и проблемите за самотата, за семейство и така. Няма да разказвам сюжета. Кое е по-интересното? По-интересното е, че докато репетирахме, почнаха да излизат най-различни заповеди на Министерството на здравеопазването. Примерно, не мога да те хвана за ръка, не мога да бъда по-близко до теб, нямам право да те прегръщам. Общо взето, не може да се покланяме заедно, хванати за ръце. Всичко на разстояние. Всичко на разстояние. А всъщност пиесата е за любовта. Да. За това, че... Ще прегръщаме от разстояние. Да. И... как да ти кажа? Виждаш и вече и оплахата в хората, в колегите. Болен ли си, не си ли? Ако си изкащаш без да искаш, в край става страшно. Така, имаше едно напрежение и тогава решихме, че трябва или да продължим, или трябва да се спре работата. Но естествено, като хора, които обичащи това изкуство, продължихме и почнахме да измисляме ситуации, в които тези неща да бъдат заменени по някакъв начин и да бъде достоверно, нали? Защото не мога да кажа, обичам те от 3 метра и публиката долу ми повярва. А това беше, което ни беше интересно. Провокацията винаги е интересна. Това време, в което живееме, и този вирус ни докара до там, че трябва да импровизираме, трябва да се нагаждаме в това не е за 2 месеца, нали?
който казваше, ай, два месеца ще почина, после пак по-старому. Тази отпусналост, която имахме преди, вече няма. И, за да се... Не да оцелееш, ами за да направиш нещо, което да е съобразено с мерки, с неща, които се изискват и хората да бъдат спокойни и доволни, трябва да се променят по някакъв начин работата ни. И ние това и направихме. И така получи се много хубаво представление. На 14-ти сега беше премиерата януари. Следващата дата е на 27 януари. И на 13-ти и 20-ти февруари са другите дати за месец февруари в Сатиричния театър, най-новата пиеса, която излезна буквално преди дни. И все пак, като виждате толкова по-малко лица, беше на 50%, сега капацитета е на 30%, не ви ли е малко тъжно на актьорите, когато сте на сцената? Мотивацията различна ли е или не толкова? Ами аз специално така съм научен, може би, или нямам представа актьорите, които са много по-голями от мен, преди години съм се учил и съм гледал. Аз играя винаги на 100% на публиката. Естествено, че е неприятно. Особено така се бяхме разглезили хората на пълни салони. Но сега, като ги видим, значи, идвам и казвам, пълно ли? А, пълно е. То е пълно на 30%, ама да. За нас е пълно, защото имаме 30%. И като ги видиш хората долу, пак ти става приятно, защото пък страха от това, че кога ще се върнат хората? Кога ще почнат да мислят за театър, за изкуство, което всеки това го мисли накрая? Освен да бъде здрав, да се нахрани, да се облече, детето да оправи, да купи маратонки, какво ли не още, и чак тогава ходи да се забавлява. И се радваме, че започнаха така зрителите пак да се връщат. Иначе е неприятно. Да, вижда с маска. Не можеш да видиш реакциите, но какво ти кажа? Този вирус е антилогичен за всичко и за много професии. Примерно, ето, ресторанти, дискотеки. Няма логика да отиваш в голям супермаркет, няма да казвам фирми и марки, и вътре е така хората, а пък не можеш да отидат на кино, на театър или в ресторан да седнат, е така както ние седим и си вечеряме. Е, няма логика, но... Затова е... Трябва хората да имат търпение, за да се справят с това нещо. Защото нито аз, нито вие може с една така магическа дума или закон да направите така, че всички да са доволни. А какво мислиш за новите начини на отразяване на спортните мероприятия и онлайн включвания от състезания? Примерно, да играете онлайн, как го виждаш? Как го възприемаш, ако се наложи? Виж сега, това пак е въпрос на разбиране и как да ти кажа, примерно, моите съпруги има спортна зала, която е затворена в момента. Но тази пандемия така направи, че тя започна да играе онлайн от вкъщи. И, примерно, на компютъри идват 20-30 човека всеки ден. В залата не идваха толкова много. И когато отвориха за малко, те пак се върнаха, но останаха в онлайн. Защото той се прибира 6 часа, казва, па 6.30 ми е часа, оправи се малко, бам в хола, черджето, тупа лупа, айде. И след това нито и е студено, нито да ходи да се разправят таксита, коли. И това нещо, ето виж как се развиха нещата. Тоест при нея, при другите е обратно. В спорта, както и в изкуството, без публика няма как да стане. Да. Чуваш само едни псовни, примерно ако гледаш футбол или който и да е спорт, такъв по-масов, в баскетбол и така нататък. И това се отрази естествено. Не можеш да гледаш театър онлайн. Т.е. ти можеш, но няма да е театър. Както и голямо мероприятие. Такива неща, ето затвориха олимпиади, работи. Европейско първенство. Това са неща, събития голями, които хората ги чакат, които държавите ги чакат. Пускат се обаче онлайн постановки. Още по време на първата вълна на пандемията имаше такива случаи доста... Не знам, ти участваш ли в такива онлайн постановки? Ами, и не, какво ти е мнението въобще за тях? Значи, сега, така ти без да искаш го направи, разбира се,
когато стана тази пандемия, ние започнахме да мислиме някакви нови неща, да ги пускаме онлайн. Почнахме вече да репетираме така, като тук в една стайчка и камерата ще е включена, ще си правим разни работи. И докато го измисляхме и го правихме, те започнаха да отварят по-малко нещата. По-малко. Така. Ние казваме, ние докато го изкараме, то те ще ни отворят. Нали, тая глупост тогава в началото се съмняваш. Какви са тия гриче, сега ще мине след 2 месеца, нали? И какво се получи от това нещо, това, което го правихме да бъде онлайн, го направихме на спектакъл. Веднага го обърнахме на представление, което премиерният спектакъл за София ще бъде на 6 януари. 2 часа ще има от 6 и от 8, поради голям интерес. 6 февруари или 6 февруари? А, 6 февруари. Да, февруари, да, извинявай. Много ми е рано, е. 6 януари ли казах? 6 февруари в театър Сълза и смях направихте ме на луд. Играеме вътре Руслан Майнов, Ненчо Ючев, Мария Сапунджиева и другите. Няма да ми се сърдат, колеги, сега не мога да се сетя точно кой бях. Направиха ли ни на луди? Ами то това беше през спектакъла. Направихте ме на луд в началото, нали? Защото, нали, с намигане и ние не вярвахме. Аз специално не вярвах в този вирус в началото. Сега като се срещна с него, обаче, нали, вакцинацията, че вече, какво мислиш за ваксините? Мислиш, че това е изхода? Да се вакцинират всички? Изход. Ако така продължава да ни въпреки то може... неяснотата за колко време ще е ефективно? Аз не съм лекар, даже не знам точната дума, хората, които може би вирусолози ли се занимават с ваксините, но ако това нещо продължава по този начин, по-добре е да се вакцинират хората, защото иначе няма да може да се работи нормално. Ако трябва да бъда честен, аз съм такъв в момента, аз също се притеснявам, примерно за родителите ми, които имат странични заболявания и така, гледам да не се срещам с тях. Но това е истината. Ако искаме да пътуваме в чужбина, трябва да се вакцинираме. И изобщо тук да се оправят нещата, иначе локдауни през 2 месеца не ми се прави. Сега колко са надежни тези ваксини, то тогава ще умрат страшно много хора, ако те не са надежни. Вече, примерно, чето скоро Израел, мисля, че е най-голямата държава в момента, която се вакцинира, най-много ваксини. Да. Там са най-напред във вакцинирането, да. Но това са хора, които те носят някаква отговорност. Не мисля, че Световната здравна организация ще направи така, че да има някакви странични ефекти. Сега, естествено, светът се храни с реклама, с това да си на екран, да бъде жълто, да бъде нещо изненадващо. И тези фейк новини, които постоянно излизат, за мен са фейк новини, че ще ни чипосат, че не знам си какво, чак до такава степен, не знам. Не вярваш. За съжаление, много ни е приятно и хубаво да си говорим, обаче отиваме към края на разговора. Да повториш що пак и да кажеш, бързо? Еми, с тебе бързо минава времето. Толкова други неща да си говоря. Да кажеш пак за премиерите, представленията, в които участваш в момента и какво да очакват значи, скоро. Аз играя в много представления. Премиерните ми спектакли тази година са 2 за сега. Това е Искам вашият мъж на 27 януари в Сатиричния театър и Направихте ме на луд на 6 февруари в театър Сълза и смях. Иначе за другите спектакли има много дати, но те хората могат да си видят в интернет пространството. Поне уточнихме премиерите. Премиерите, които са важни, защото са нови като събития. А на вас ви пожелавам успех на предаването, на телевизията. Благодарим ти. И да се развивате. И когато се развиете, да ме поканите пак. Е, как? Разбира се, със сигурност. Ивче. Благодарим ти пак. И до скоро. Айде, живи и здрави. Благодаря. Да си здрав. Не си. Това беше Кирил Ефремов, гост в Healthy Morning. Така завършва днешното предаване. Бъдете здрави и приятен ден.